по време на протеста на футболните фенове срещу а, Българския футболен съюз. Матчът България-Унгария без публика. М -м, връщаме лентата назад и правим равносметката на събитията заедно с Станислав Ангелов Пелето и Богомил Русев, журналист от а, Матч Телеграф. Здравейте, господа! Радвам се да ви видя. Здравейте! Не се радвам обаче, че се виждаме по такъв повод, където равносметката е а, ранени, задържани, безредици, а, изгорени коли на хора, които не са виновни, меле, което наблюдавахме и така нататък и така нататък. Какво се случи и какво ще се случи от тук нататък? Призиви за оставка политически имам предвид на вътрешният министр Калин Стоянов. Отделно призиви имаме за оставка незабавна при това на Борислав Михайлов и на спортният министр. Всичко това идва от политическите среди в парламента. Ами. Пощадки имаме, хеликоптери нямаме. Да. да. влезем от тема в тема. Футбол имаме, ама стадиони нямаме. Общо, взето имаме нещо, ма нямаме нищо. За мен този протест нощи беше изцяло по-скоро политически, отколкото футболен. А, хората вече им от много неща в нашата държава. Писна им от чакане, от слъгане, от, от невероятни а, процеси, които се случват и решиха да се издадат нощи гнева. А, за мен това не е чисто футболно, и не може хората да имат такъв а, гнет срещу хора, които са ги радвали само преди няколко години. Общо взето за мен е това, че нямаме футбол, не е виновно само футболното ръководство, а е виновно и с държавата. Господин Денков он ден се изказа като гражданин. Той няма право да се изказа като гражданин. Той е министър-председател. Той трябва да се изкаже като такъв. В този ред на мисли, как ви звучат призвите за оставка на незабавна на Борислав Михайлов от страна на Борисов в случая? Добре, ще има оставка. Тази оставка, в смисъл юридически, нещата са много сложни. То дори да си тръгне Боби, ще дойде следващия, който е вице-президент. След това ще дойде друг, ще се направи конгрес. Целият е този процес до кога? После ще изхъбиме другите велики личности на България. Ние като не ни ги подкрепяме държавно, като не им помагаме, като господин Борисов, какво направи той за спорта, да речеме, толкова много години. Говорят чисто, чисто финансово. Не може един отбор, последният отбор в Англия, който изпада да има 150 милиона от държавата, даден и бюджет за следващата година. А нашия целият спорт да има 150 милиона. Това е невероятно. Ние нямаме почти никаква и да ви кажа честно, не се водат никакви дискусии освен днешната, разбира се, на база тази трагедия, която се случва. За това как и къде бихме могли да подобриме този спорт? Дискусия, какво имате предвид? Тук, тук топката хвърляте към нас, журналистите, че ние също не правим достатъчно и нос... за и дискусите или нещо друго? Да, и вие носите отговорност. Трябва да се водят много, отдавна вече трябва да се водят много по-сериозни разговори за... и да се притискат всичките управляващи хора да отделят повече средства, повече внимание на подрастващите, на спорта, на културата. Това са процеси, които са неминуеми за развитието на една държава. Не мож... То... До тук се стига сега. Но това е много дълъг път. Добре, господин Русев, присъединявам ви към разговора. Аз приемам тази топка от господин Ангелов, абсолютно, как да кажа, без да, без да се противя. А, мисля си обаче дали това не се дължи на факта, че някак сме омагиосани, сме тръгнали в друга посока и в други приоритети, които смятаме за по-важни. всъщност децата ни са българския спорт, ако щете, и това. Да, младеща и спорта. Министерството на младеща и спорта. Така е. Наистина, да тук а, не става дума само за един протест, а става дума за едно напрежение, което се насажда а, така от а, вече наистина много години на Нетър, стана огромна. А, с нощи отрезяхме а, всичко това, което се случи и мога да кажа, че се чувствах, тъй като аз бях тук в редакцията, но пък колеги бяха на, на самия протест и приятели, се чувствах като на някакво бойно поле, макар и от дистанция, защото а, един приятел пострада, друг колега а, просто беше изключително неприятно цяла нощта, напрежение, говорене с а, тях, кой как е, как е. А, наистина много неприятно. А, кой вино е виновен в... А, в... Може ли да бъдат казус? избегнати тези а, сблъсъци? Всъщност това е един от основните въпроси, които ще стои през днешния ден. И ако искате да се върнем в началото, когато всъщност се взе първото решение, матч да се играе без публика, какво откриваме там? От, от там тръгна целият проблем. От там се създаде цялото това огромно напрежение, защо а, феновете не бяха допустени на стадиона. смятам, че ако бяха феновете на стадиона, а, първоначалната си идея, матч да се играе на Василевски с публика, най-първоначалната идея. Щеше да е много по-спокойно, -по защото едно е 3-4 хиляди човека на 40 хиляден стадион, а едно е 4 хиляди човека пуснати безразборно, реално по столичните улици. Много по-лесно се пазате на стадион. Друго Спората обаче чухме вчера от а, членове на БФС. Лечков мисля, че каза, ако тези хора а, бъдат пуснати вътре, в, бяха пуснати вътре в а, стадиона, а това нещо ще ще да се случи там. Не, не заемам абсолютно никаква позиция. Какво мислите, господин Ангелов, по повод на аз мисля, че Тези това ще, ще стане и вътре. За съжаление, напрежението не се създаде с едно решение. Това напрежение се създава вече няколко години. Колегите от моето поколение се опитват нали, да влезат в управление на футболния съюз, като те също си имат своите виждания и разбирания. Аз не защитавам нито, нито, нито другите, но това напрежение, което ескалира във времето и се прехвърля отговорността изцяло върху хората от Футболния съюз. За мен не е много правилно, но до тук се стигна точно заради това. И как излизаме от тази ситуация? Вие казахте, че вчерашния протест ви прилича по-скоро на политически, отколкото на нещо друго. Значи, според мен е как се излиза. Да. Сяда се на една широка дискусия. Между кого и кого? Първият ще каже, че е Митко. Господин Барбатов, който за мен е Митко, защото съм играл с него цял живот. Боби, който господин Михал за мен също е Боби, ако трябва и Христоичко да седне, който за мен е Батицо. Ние сме футболни хора и трябва да се спреме да се делиме на господин Човци, да седнеме, да се една обща стратегия, да направим как да си оправим футбола всички заедно и да натиснеме в посока политическа подкрепа. Тоест ние там имаме страшно голяма нужда от подкрепа от политическа страна, да успокоиме феновете и всички заедно да седнеме да вземе някакви решения, да се разпределят задачи и всеки да поеме по там, където е най-силен, има най-добри възможности. Стига сме се делили, стига сме се карали, стига сме се разправили, защото от това цялото нещо страдат нашите деца. Звучи прекрасно. Смятате ли обаче, че е ре реалистично? Ами, да се случи? господин Денков, вместо да взима позиции, да поема отговорност и да... Предприеме някакви може ли инициативи? обаче държавата да предприеме инициатива, свързана с Българския футболен съюз? Защото Български футболен съюз, поправете ме ако греша, но доколкото знаме, е орган, в който държавата не може да се намесва. Това е чисто държавна инициатива и когато виждаме, че нещата не върват и се получават подобен род процеси, които на... Естествено, те влияят вече на държавността. Ще има ли воля между всички тези а, имена? Защото това са големи имена в българския футбол да седнат на една маса след размяна, на реплики за безработни футболисти, които искат ми, тъй, да влязат в се се караха на и се биха толкова време, пък си направиха сглобка. Значи и ние можем да направим. Може да се случи. Усмихвам е, се, защото футболните приеми в политиката стават все по-лекатни. Ние трябва да се, се разграничим от политическия процес, като футболисти и спортисти, защото спорта създава мир и добро. Впечатление и добра наслада за хората. Не би трябвало да се стига след спортни мероприятия до такива процеси. Това е крайно невъзможно и недопустимо. Господин Русев, възможно ли е наистина да се възпроизведе една такава дискусия? А... Всички заедно да седнат на масата, както се сядат наистина в парламента в началото на сформиране на едно народно събрание, кой с кого ще управлява и правят кръг от срещи, преговорни срещи, консултации. В футбола не знам как бихме могли да го наречем това. Не сме го виждали до момента в България. Интересно е да видим дали се случва някъде другаде в други държави. Ами в един по-бърз свят е възможно, но според мен точно на една маса да седнат Димитър Бербатов и Борисов Михайлов, не вярвам. И а, при, една от причините за изключителната агресия на този протест нощи е а, изключително а, лошите думи, които използваха двете страни през всичките тези години и също други. Все едно не бяха рекордьор по предишен рекордьор по мачове за национална отбор на България Борисов Михайлов, рекордьор по голове за България Димитър Бербатов, а все едно бяха хванати двама човека от улиците, техните екипи буквално всякакви обиди. Основно от опозицията идваха, което беше много неприятно. Това сякаш се прие така по-добре от а, крайните фенове и всичко това видяхме, че изкалира. Защо скалира? обаче пък да не могат? Хващам се за думите на господин Ангелов, че той Борисов беше арестуван от а, Кирил Петков. Не буквално, нали, но по време на, на правителството Петков. Ако се обичаме си държавата, ако се обичаме държавата и се обичаме спорта, имаме някаква любов останала в нас и благодарност към това, което сме постигнали, защото всички си мислиме, че като сме постигнали нещо, то е плод само на нашия труд. Ами не е точно така. Трябва да изпитваме огромна благодарност към спорта, към футбола и сме длъжни като хора, които живеме в тези размирни времена. Ние, които сме постигнали нещо да дадем друг пример на тези хора. Всеки един от нас трябва да загърби своето личното и да загърби своите лични страсти, желания, емоции. Тук е много важно да разбереме, че ние вече сме свършили с футбола. Кой квот направил, направил. Всеки си има своите успехи. И на база тези успехи той трябва да бъде полезен за следващото поколение а не да изтъква себе си като нещо крайна инстанция и да си мисли, че само той може да оправи или да възстанови или да промени нещо. Да, но след снощните събития, изблъсъци, безредици в София, на практика и хората да... всички тези хора, които изброихте, а и други, които биха седнали на такава маса за такова обществено обсъждане на проблемите в футбола, изграждането на стратегия, да си дадат сметка, че този момент е назрял и това да ги накара да проявят и воля за такава среща. Моля ви, понеже отиваме към финала на нашия разговор, Оставки трябва ли да има сега от БФС дадени? Трябва ли БФС да поеме отговорност, така както се призовават от различни и политици, и общественици? Виждаме какво се Само случва. Само последно, аз съм много едосен на Митко, че когато на последния конгрес, който те обявиха за невалиден... Митко. На Митко Бербатов, да. Добре. Много съм му че той си тръгна след избора на президент. Той трябваше да остане с целият му екип, да си дадат хората, които искат да вкарат в изпълкома и ние да гласуваме за тях. Сега ще да има 6-7 човека вътре и това нещо нямаше да се случва. Дори за господин Барбатов, аз щях да гласувам лично, той да бъде в изпълкома, за да може да има този баланс и тази дискусия всеки месец. И нямаше да се стига в момента изобщо до тук. Той се разсърди и си тръгна. Така не се прави. И оставете го него. И Боби да го беше направи на него щях да му кажа. Така не се е прави. Тук става въпрос за много сериозни процеси, които искаме да ръководиме. Не става с сърдене или с грандомащина. По Става на... с уважение между нас. Боби ще си да даде най-вероятно оставката. Такава е прогнозата ви? Според мен е да. Човекът е толкова успешен и сериозен, че не му трябва да носи тази отговорност за неща, които според мен той няма и чак така голяма вина. Може всичко да си говориме, но Футболния съюз е орган, който се управлява от изпълком. Да, Боби е начало на този футболен съюз, но не всяко решение, което се взима там е продиктовано от неговите действия. Компетентност или некомпетентност. В случая футбол не върви на добре, но когато държавата няма спортна подкрепа, и те са прави, не може без спортна и финансова подкрепа да вървиме на където и да било. Това трябва да е един цялостна държавна политика. Ще ви покажа указа защото го имам при мен на ЦК на КПСС, БКП са подписали един указ, с който 85-та година започват да финансират точно как, откъде ще влизат парите, как ще се реструктурира всичко, в спорта как ще се развива и така нататък и така нататък. Три години по-късно в силу имаме един от най-големите успехи на Олимпиадата, а пък десетина години по-късно, 1994 та и 96-та и 98-та, т.е. когато се тръгне в някаква посока, десетина година по-късно ще береме плодовете. Но това нещо е държавна политика, а не клубна. Питам се обаче аз нещо друго, слушайки ви. Не е ли оправдан гнева и на хората, които видяхме с нощи, от гледна точка на... Друг е въпрос, дали това е начина да проявят своя гняв. Но не е ли оправдан този гняв след 18 години, ръководене на Български футболен съюз, равносметката на какво ниво е българския футбол, всъщност да дойде време за смяна в този Български футболен съюз? Аз това се опитвам да ви кажа. Ще дойдат другите, ако няма тази подкрепа, за която говориме, ще е същото. Ще се кандидатира. Той, той, аз, вие, всеки може да се кандидатира. Някой ще избереме. Но той, ако няма тази подкрепа, за която говориме, ще го похарчат и него като нашите велики герои. Защото на тези хора ние сме се радвали, сме били щастливи, а в момента ги заклеймяваме като най-големите сатрапи. Да, може би трябва това да има промяна. Това може би най-много боли. И в футболните фенове това най-много ги мене боли. Мене лично ме боли. Значи да, трябва да има промяна. Аз не съм а, а, човек, който не виждам реалността. Виждам, че има проблеми, виждам, че има напрежение, виждам, че трябва да се променят някои неща. Но не вярвам, че следващите хора, които дойдат, по същия начин, ако продължиме да функционираме, ще имат по-добри резултати. Господин Русев, Ами не трябва да гледаме на а, нещата черно и бяло. А, всеки носи своята вина някъде там. А, да, Барбатов е опозиция през тези години, но трябва да и самият той да си зададе въпроса какво направи а, след като приключи своята невероятна кариера. А, трябва да има някакво успокоение. Напълно съм съгласен с, с господин Ангелов, че трябва да има а, някакво успокоение на, на, на всички българи, защото тук в Сов имаше към 3-4 хиляди човека, но реално цяла България така городо протестира срещу случва се в българския фул последните години и трябва да има някакво решение наистина да се Силно се надявам да се случи нещо. Но, но, но то ще се вземе от футболните хора, не от футболните фенове. Тоест, да. футболните кула ще се появат един ден и ще изберат някой. Те така избраха предния път. Бой Михайлов, колкото беше почти равни бяха. И мене това ме много ли я, защото... Има по отношение на избора, обаче? На целият процес по избор? Има ли опасения? Някакви? Аз нямам. Аз присъствах на този просолут компрометиран а, конгрес и трябва да ви кажа, че за мен е това е най най-честно проведение конгрес, защото съм присъствал и на предните. Всичко беше толкова открито, толкова спокойно. Каквото си пожелаха господата от а, опозицията, го получиха и мене ме е много яд, че те не останаха до края, за, за да, да, да могат бъдеш да вкарат... Често ти с полком, Ми, да, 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 те ще чаха, да имат казах. 15 на от 15 човека ще да имат поне 6, 7, 8 човека. Журналистическият да е против такъв ли е? Да, ми, да според, мен, според мен абсолютно е така. всичките избори, които и аз съм присъствал на доста от тях последните години, на конгресите, всичките са били според мен точно както трябва да се проведат. Проблем до някъде може да се окаже това и то често се надига глас, че от селските така наречените отбори имат глас колкото и грандовете, но такъв е нормативното уредба, така се провеждат. Благодаря ви, господин Русе. Финални думи от вас, господин Ангел. Имам конкретен въпрос и той е свързан с, може би, известна емоция у вас, която ще провокирам, защото вие работите с деца. Как утре ще обясните на децата и ще ми разкажете случилото с нощи? Аз не съм спал цяла нощ. Точно заради тази тема сигурно ми личи. Цяла нощ се върта в леглото и се чуда какво ще обяснявам сега на тия деца. И как ще ги мотивирам и как ще им обясна, че всъщност колкото Бой Михайлов е направил толкова много за, за футболния си отбор, когато е бил вратар, и колкото Митко Бербатов е бил най големият футболист и голмайстор на Англия, като позволиха да се стигна до тук. Как да им го обясна, и аз не знам. Не съм спал цяла нощ. Но ще намериме вариант да ги мотивираме тия деца. Успех ги пожелавам. Най-случайно, уважаеми зрители, задам този въпрос на господин Ангел, защото имате детска юношеска школа. Да. И се занимавате за това и имате буквално кауза да, да продължите футбола, вашия да. футбол през, през децата, през новото поколение. Благодаря ви, господа. Надявам се да е има смисъл от този разговор, а още повече се надявам някой да е чул идеята ви за масата, сядането на тази маса, изграждането на нова стратегия и някаква воля да се. Аз прояви. се надявам да почне да се водят много по-сериозни предавания и дискусии по тази тема, за да може ако някой не е чул, да, да чуе. Го притискаме да, и да има възможността вече да обърне почта, че това е нещо много важно. И тук отново може би да натъртим. Всъщност, че проблема не е само за Ровен в БФС, а и в подкрепата чисто финансовата на държавата, инвестицията в за... българския Това За да. мен е това е и политически проблем. Благодаря ви много. А, реклама, уважаеми зрители, поглеждаме към новините, водещите теми. Първата водеща тема я е нищим от началото на предаването. Какво още обаче се случва през днешния ден? Гледаме и слушаме след малко.